В село Света Петка, община Велинград, дори няма къде да си спеш колата. Вижда какво става въпрос. Тук видях доста големи къщи, защото веднъж вече минах през цялото село и отидах към съседното населено място. Тук пъти е доста лошо състояние. Както виждате, има си хубави големи къщи пак. Просто заключението ни е, че хората в България инвестират парите си в недвижимо имущество. Тук вече се забелязват стари къщи, тесни улици, няма къде да се паркира. Се е носно в града. Моля, сподели в коментарите, знаеш ли за обеззелени села в България. До скоро!